Двуцифрена победа постигна Ахилой в среща от 16-я кръг на АОФГ, след като разби Стрела Дъбник с 10-1. Пред многобройната публика с хетрик блесна Марин Байчев. По 2 гола добавиха Милен Георгиев, Недялко Москов и Живко Стоянов. Разписа се и Ахмет Маджур. Почетното попадение за Стрела бе дело на дебютанта Алеко Василев, идващ от Каблешково. Каблешково запази второто място в класирането на 4-та дивизия, след като спечели с 6-3 срещу Черноморски спортист Обзор, първата си официална пролетна среща. Стоянов и Троев караха на 2 пъти, а Жеков и Георгиев отбелязаха по 1 гол. 2 попадения за обзорци наниза Демирев. При дебюта си веднъж се разписа и Козаров. Странджанец Царево откри и закри резултата при гостуването си на миньор 1934 Рудник. Двубоят завърши 2-2. Гостите първи вкараха от дуспа чрез Калин Иванов, но Живко Апостолов изравни. Иво Стамболис хвърли в екстаз феновете на футбола в Рудник за 2-1, а крайното 2-2 оформи Иван Михайлов. Нов капитан има Олимпик Бургас. С капитанската лента срещу Анхиало своите съотборници изведе Теодор Пенчев. Съотборникът му, Томи Попов, не обърна сериозно внимание на загубата с 0-3 край поморийските солници, като определи матча като контрола. В действителност това бе първа за тази година среща на Олимпик. Ястреб Кошарица се наложи с 5-2 над Черно море. Мина Черно море в спаринг на свой терен. Домакините поведоха с 2 гола до 5-та минута с попадения на Костадин Кръстев и Мартин Ярамов. След това удариха и греда, а през втората част стигнаха до нови попадения чрез Димитър Трифонов, Димитър Токмакчиев и Стоян Велков. Повторен дебют за ястребите направи бързоногото крило Стойчо Киров, който е местен кадър. Топ нападателят на Просеник Ферат Адем бе засипан с похвали от своя президент Осман Ахмет, след като вкара 4 гола на Свети Влас 0-8 при равенството 4-4 в контрола, за чието провеждане съдейства Бургас футбол. Това бе втора за тази година проверка на Просеник, която завърши при равен резултат. В началото на зимната подготовка бе фиксиран Хикс 3-3 с комшиите от Балкан Горица. Стоян Киров вкара хетрик за Балкан Горица при дебюта си за отбора от община Поморие, който се наложи в поредна контрола с 5-1 срещу Устрем Тънково. Николай Желев и Митко Кирчев бяха другите голмайстори за Балкан в тази среща. Менеджерът на тима от Горица Христо Апостолов изрази задоволство от представянето на своите момчета и спомена пред Бургас футбол, че вярва в по-доброто представяне на отбора през пролета в БОФГ център.